на вечни векове, амин. Начава се Божи трав, Георги, с Божи трави на Стефани, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Господо, да се помоли. Господи, помилуй. Начава се Божи трави на Стефани, с Божи трав, Георги, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Господи Боже наш, за слава и чест ги вечай. Господи Боже наш, за слава и чест ги вечай. Вие, Стефани Методиева Спасова, съгласна ли сте да сключите граждански брак и да станете законна съпруга на Георги Юлианов Мирчев? Да. Браво! Добре. Вие, Георги Юлианов Мирчев, съгласен ли сте да сключите граждански брак и да станете законен съпруг на Стефани Методиева Спасова? Да. Семейство, съпруга и съпруг с всичките права и задължения, проистичащи от законите на Република България и моралните норми, утвърдени от нашия народ. От името на кмета на община Благоевград обявявам гражданският брак за сключен, законен и действителен. Нашия брак да бъде успешен с Георги. Аз съм сигурна в това. Семейство, на моят баща и на моята майка, на моите родители, че направиха това красиво събитие в моят живот. Факт!
че се погрижиха за абсолютно всичко и съм им много благодарна, че са тук до мене и ги подкрепям. Да благодаря на всички гости, които са ни уважили, най-вече на моята колежка Джина, на Джоана също. Много им благодаря от сърце, че дойдоха и уважиха мен, на моя продуцент и на моята скъпоценна Диана, неговата съпруга.